Абонирай се за Китунс и нека безкрайното забавление да започне! Здравейте, последователи! Наближава един от най-интернационалните празници – Хелоуин! О, да! Нощта, в която призраците идват и... Няма по-хубаво нещо от това да прекараме нощта с нашите НДП! Това значи най-добри приятели! Забавлявайте се! Чао и... Ето ни, любимци сме с Чарс най-бляскава коса. Приятелки верни са стил, готови за приключения. И пет, и пет, и пет са тук при нас. Заедно смели сме и сме красиви. Нова коса, нека блестя. Ай, пет! Хелоуин, не се страхувайте. Мисля, че ако мина от тук, ще стигна до мола по-бързо. Хайде, Лейди Джиджи, това е просто една тъмна уличка. Няма чудовища, трябва да има друго обяснение. Обяснение! Какъв кошмар! Чудовището беше толкова страшно, че косата ми се изправи! За щастие, беше само сън! Сега ще поздравя моите почитатели! Значи, не е било кошмар! Какво ще правя с косата си? Хелоуин! Любимият ми празник! Тикви, свещи, страшни филми! Тази година ще спечеля наградата за най-добра декорация. Салонът ми ще изглежда много страшно. Но ми трябва още малко украса. Тези тикви миришат странно. Ще се развалят. Имам една идея. Хей, Жулиет, имам нужда от съвет. Ти какво би направила с няколко развалени тикви? Сладко, за цяла година. Страхотна идея, Жулиет. Намини през салона после и ще ти дам малко. Нямам търпение. До после. Дори да е било истинско чудовище. Истинско беше. Виж ми косата. Трябва да идеш на пазар. Чудовищата не излизат през деня. А ако го стори? Ами ако го стори, приятелките ти ще го захапят за глезена. Момичета, страхотни сте! Виж какво открих, Леди Джиджи. С това ще изглеждаш супер. Невероятно е! Благодаря. Вашият стил е по-добър. Това е защото не си имала време да си сложиш грим. Да потърсим онова чудовище. Хайде, момичета! Да, идваме. А сега най-важната част. Тиквите ми? Виж, Чичо, направих сладко, защото тиквите щяха да се развалят. Какво? Те бяха за украса. Какъв ужас. Тиквите в магазина бяха свършили. Ау, палецът ми. Трябва да има решение. Назам след мен. Беше върху тази кутия. Добре, Лейди Джиджи, вдишай. Издишай. Виж, това е Лейди Джиджи. Да идем да видим. Леди Джиджи. О, не, последователите ми не бива да ме виждат така. Лейди Джиджи, много те харесвам. Къде отива тя? Спокойно, хрумна ми една идея. Ще дойдеш да опиташ сладкото? Сладко? Но как това ще помогне на косата ми? Оу, чакай! О,
Фабио! Фабио! Използвах ги за сладко, вместо за украса, и той е много тъжен. Хрумна ми нещо! Случилото се с тиквите е бедствие! Хей, Фабио! Лош ден ли, приятелко? Е, това бедствие мога да го обрадя. А сега финалният штрих. Шопинг стайл. Идеалната прическа за пазаруване на Хелоуин. О, днес е Хелоуин, а аз нямам никакви тикви. Е, имам една изненада за теб. Със сладкото направихме сладки за Хелоуин. Еха, освен за украса, сладките стават и за ядене. Ще имаме голям успех. Докато Фабио ми правеше прическа, реших да идем на пазар и да разрешим мистерията. Да! Изглеждаш много смела с този грим. Обичам да пазарувам с вас. Ако видим чудовище, определено ще го изплашим. Хей, последователи, ето ме отново. Готова съм за пазар. Никое чудовище няма да ме оплаши. Не ме изяждай! Искам да ида на пазар! Но, Леди Чичи, това е надуваема кукла, която рекламира Мола! Видяхте ли, последователи? Чудовищата не съществуват! I love it, pets! Добро утро, свят! Време е за загрявка с малко йога! Намасте! Как да ида на курс по йога с такава коса? Виж ми косата! Среши ме, моля! Здравей, моя красива Нила! Тя не ми обърна никакво внимание! Нила, нямам време за игри. Трябва да тръгвам. Ето ти лакомство. Ще се видим после. Хей, Нила, как си? Рошева. Виждам, но ти сякаш имаш гнездо на главата си. Собственичката ми не ме стресва. Трябва да настояваш повече. Повече? Да, опитай. Прибрах се. Лека нощ, Нила. Аз си лягам. С такава коса няма как да водя часа си по йога утре. Приятели, в голяма беда съм. Да, виждаме, Нила. Утре ще го оправим. Аз ще ти пратя плейлист с релаксираща музика. Благодаря! Добре, ще се видим утре сутрин! Ето ни, любимци сме с Чар с най-бляскава коса! Приятелки верни с стил, готови за приключения! Ви пет са тук при нас! Заедно смели сме и сме красиви! Нова коса, нека блестя! Ай, да! Ви пет! Какъв пъзел? Това е ужасно! В тази каша е невъзможно да открия сешоара, за който ме помоли и Чичо! Сега разбирам защо той не го направи. Ама че каша! Момичета, какво става? Не мога да намеря червения сешоар, за който ме помоли. Няма нищо, беше много стар. На цели 2 години. Веднага ще отида да купя друг. Можеш да изхвърлиш всичко това, чао! Да ги изхвърля? Ще ми помогнеш ли да го открия? Киара? Добре, да започнем с този кабел. Не, кой знае какво, спокойно! Разбира се, че ще те срещим и си готова! Добре, добре, но не се смейте! Спрете! Сега всички ще ме гледат! Но, Нила,
Какво е станало с теб? Може ли да пипна? Да пипнеш? Ти полудя ли? Не. Просто спрете! Мислих, че сте тук да ми помогнете, не да ми се подигравате. Виж, Нила, това, което става тук, прилича на голям възел! Щом няма да ми помогнете, си тръгвам! Чакай! Спокойно! Това ще се оправи с натурален балсам от авокадо, Нила! Сигурна ли си в това? Разбира се! След като ти разплетем косата, ще заблестиш като истинска звезда. Казва, че след като разплетем косата ти, ще заблестиш като истинска звезда. Готова. Трябва да изчакаш половин час. Не. После ще ми благодариш. Аз не издържам повече. Това не помага. Махни го от главата ми! Това е малко гнусно! Залепнах! Колко страшно! Мислите ли, че ще съм хубава, ако се обръсна косата? Трябва да има друго решение! Сетих се! Гребата ми може да се справи с всичко! Бавно! Леко! Номерът е да бъдеш концентриран, т.е. не се разсейвай и не губи търпение. Почти съм готова тук. Най-сетне, новият сешоар, който чаках. С повече сила от самолет. Твърде много е! Край! Най-сетне, червеният ми сешоар е бил тук. Може би нямах нужда от нов. Още за разплитане. Виж, Нила, копирахме стила ти. Но нямаме авокадо. И лимон. Бързо, никой не бива да ни вижда в този ужасен вид. Момичета, вие сте фантастични фенове, но не копирайте прическата ми. Това с балсама беше голяма грешка. Решихме, че това ще е новият ти стил. Изглеждаш много добре. На нея всичко й отива. Но Нила е права. О, Луна! Сега човеците ни ще имат доста работа с четкането. Това е краят. С Богом прекрасна коса. След толкова години, моментът настъпи. Сигурна ли си, че не искаш да изчакаш балсамът да подейства? Не, Жулиет. Спокойно. Сигурна съм, че ще бъда страхотен плешив учител по йога. Не настоявай. Чакай, Нила, да идем при Фабио. Онзи ден каза, че има нов шампуан за заплетена коса. Хайде, Нила, ще се почувстваш по-добре. Каква коса? Какво е станало? Трябва да оправим тази каша. А ти какво правиш? Ами, разплитам кабелите. Ще ми помогнеш ли? О, да! Ще ти придам стил йога клас медитация. Първо, ни трябва натурален балсам, за да я разрешим. Най-новият продукт за коса. Йога стайл! Готово! Разплетохме вече всички възли. Уху! Мила! Много си! Трябва да ви се извиня, че загубих търпение по-рано. Знам, че искахте да помогнете. И тъй като тази коса е просто перфектна за йога, ще ви покажа някои неща, за да се отпуснем. Страхотна идея! Да! Уху! Къде е Алексия? Базарът отвори преди един час. Ако закъснем, ние няма да вземем хубавия нашийник. Хей, защо бързате? Базарът дори не е готин. Освен това, един приятел работи в по-добър. Защо се оплакваш така? Просто не ми се ходи. Точка по въпроса. Алексия, очакваме те от половин час. Не прави така. Преувеличаваш, ако ме извините. И сега ще влезеш в фризьорския салон? Трябва да идем на базара. Какво и става? Ето ни, любимци, сме с Чарс най-бляскава коса. Приятелки верни с стил, готови за приключения. Си пет, са тук при нас. Заедно смели, смели, смели.
Без повече оплаквания. Мой ред ли е вече? Тихо, всички ще се доредят. Така ли? Всеки ден тук се чака все повече. И защо го казваш? Правите прическите ми бавно. Това не е вярно. Винаги сме много бързи. Е, на мен ми е много скучно, като се бавиш. Съжалявам, Алексия, но ме караш да ползвам супер лосиона без оплаквания. Какво ми сложи в косата? Мирише доста зле. Какво беше това? Лосионът. От сега, всеки път, щом се оплачеш за нещо, ще се чува това. Не го прави! Алексия, спри се! Знаеш ли какво? Не се оплаквам! Тръгвам си! Не мога повече! Базар. Готиният на шийник. Да, но можем да вземем само един. Но ние ще си го поделим, нали? Така е. Трябва ни томбола. Някоя друга да го вземе първа. Все едно, дори да съм последна. Добре, да видим. Гуен, свали на шийника и хайде да теглим. Къде е тя? Няма нищо, момичета. Може би ще го върне утре. Утре. Здравейте, момичета! Готова ли си да теглим? Кой ще вземе на шийника днес? Един момент. Аз, всъщност исках да говоря с вас за него. Аз мисля да го задържа. Какво? Повече се нуждая от него. За концертите. Ха? Така изглеждам перфектно. А пък за вас ще открием нов. Не е честно. Но този беше за всички ни. Това е спор. Не ми харесва. Жулиет, и ти ли? Гуен, моля, дай на шийника и аз ще ви го давам поред. Ако чуя още едно оплакване, супер таен лосион и звуци за всички. Пищящ звук! Не, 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 не пищящ звук. Дано да сте си прекарали добре. Е, не точно. Ние бяхме на базара, но беше останал само един нашийник. Толкова много драма. Е, аз съм в трудно положение. Всеки път, щом се оплача за нещо, се чува много ужасен звук. Моля, помогнете. Ужасно е. Момичета, знам как да оправим проблема на Алексия. Да идем на плажа, там ще ви кажа. Имам идея. Момичета, Фабия? Фабио? Явно тук няма никого. На шийникът! Супер! Е, момичета, изслушайте ме, моля. Имам идея. Да помогнем на Алексия да спре да се оплаква толкова. О, да! Косата ми нацъфтя от целия стрес. Е, Алексия може да е по-позитивна, ако и напомним за нещата, които обича, за да спре да се оплаква. Хайде, да помислим. Да видим. Вместо да се оплаква, че има да чака във фризьорския салон, може да мисли за красивата прическа, която ще има. Ето това е добро! Това е, но ще ни трябват още идеи. Да звънем на Алексия. Здравей, Алексия! Изпращам ти снимки на неща, които обичаш, за да ги гледаш, вместо да се оплакваш за всичко. Съобщение! Картини цветни моливи? Харесват ми! Колко хубаво! И вече не се чува дори звук! Благодаря ви! Е, този проблем вече е решен! Сега, кой ще вземе на шийника днес? Какво има? На шийникът! Изчезнал е! Някой го е взел! Явно е влязал през тайния вход! Има един заподозрян! Алексия е взела на шийника, след като й помогнахме! Какво, какво? Нищо, нищо! Тя как се промени толкова много? Какво има на Алексия? А? Какво е това? Здравейте! Дано на шиниците ви харесват! Помните ли, че ви казах, че имам приятел, който работи на базар? Е, дадох му на шиника и той направи по един за всяка от нас в нашите любими цветове за всички нас! И ако нямате против, аз имам да свърша едно нещо. В
Махнах лосиона. Мога ли да ти вярвам? Без повече оплаквания, нали? Да, добре. Оплакването просто никак не е готино. И да имаме само един нашийник не беше готино. О, не! Звукът! Сигурна ли си, че готино не е оплакване? Разбира се, че не е оплакване. Заблудихте! Добро утро, свят! Днес е страхотен ден! Вип Пец, добро утро! Готови ли сте за музикалния фестивал? Ще танцуваме! Ти-ри-ри-ти-ти! Ето ни, любимци, сме с чар с най-бляскава коса! Приятелки верни с стил, готови за приключения! Вип Пец, Вип Пец, Вип Пец, са тук при нас! Заедно смели, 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 красиви! Нова коса, нека блестя! I love Вип Пец! Джей Гуен. Виждате ли, подчертала съм всички групи, които искам да чуя на фестивала. Бих започнала с тази. Кучешка ферма. Предпочитам нещо по-спокойно. А? Чували ли сте за Мокио? Аз искам нещо, на което можем да танцуваме. Ти-ти-ти-ти. Уап! Диджей танци е върхът. Много е модерен. Ще има страхотни групи. Вие ще видите, че трап музиката е най-модерна. Ха, както и да е, искам да видя диджей танци. Ще ходиш ли на фестивала? Аз не обичам тълпи. Е, аз пък обичам фестивали. Когато бях млад, така да е по-млад, ходех на всеки фестивал. Ау! Трябва да е било много отдавна. В един далечен, далечен свят. Ами, аз бях фризьор на най-добрите изпълнители. Наистина? Ами да. Аз създадох косата на вълни, а после всички ме копираха. Да, да, сигурно. Сигурно си създал и пресета за коса. Точно така. А сега всички я използват. На кои звезди си правил прически? На много, много. Някой ден ще ви покажа снимки. Не мисля, че трап музиката е толкова модерна. На мен не ми харесва. Най-важното е, че сме заедно, нали? Ние сме Вип Пец! Без драма! Уф! И последното шоу! Диджей танци! Да танцуваме! Не виждам нищо. Има много хора. Не нищо. Виждам много крака. Трябваше да ида на другия концерт. Дори да не се вижда сцената, поне може да се танцува. Искате ли нещо за ядене? Не! Хайде да намерим място за следващия концерт! Стойте! Има много време, докато започне. Трябва да хапна нещо, за да имам енергия. Искам да споделя снимка на храната си в интернет. Но на тази снимка има само крака! Няма да можем да виждаме абсолютно нищо! Няма да виждаме нищо и ако сме твърде гладни и припаднем. Не викайте, стресирате ме. Да дишаме дълбоко. Ядосваме се, а така няма да решим абсолютно нищо. Стига вече, много съм гладна. Момичета! След като хапнахме и пинахме малко вода от фонтана, може ли да се върнем на концерта? Предпочитам да ида на пазар или при Фабио. Вие искате ли? Ще отидем при Фабио по-късно. Днес е специален ден. С удоволствие, но лапичките ме болят. Трябва да ида на ветеринар. Добре. Да идем на кино! О, не! Казах и, че е супер, но не знаех, че хората ще говорят за това. И то с години. Значи тя е била първата с кадрава коса? Първата. И ти си създал този стил? Аха. Страхотно! Разкажи още! Разкажи още! Виждали ли сте високия кок? Ще каже, че той го е измислил.
Е, аз го измислих. Преди няколко години бях в Лондон и... Не видях нищо. Имаше твърде много хора. О, от тези концерти косата ми заприлича на лъвска грива. Фабио, трябваш ми! Тогава идвай. Ще имам прическа. Но защо си тъжна? Видя ли любимия си диджей? Не, дошъл нейният ред. Тя е последна, но беше ужасно. В момента не съм в настроение за това. Трябва да сторя нещо, но какво? Сетих се, прическа за концерт. Правя само за специални случаи. Да кажем, че това е уникален стил, който ще сбъдне мечтите ти. F&F 100% натурален и със специална формула. Наистина? Ще кажа само, че благодарение на това, любимият ти диджей още се занимава с музика. Аз не мога да повярвам. Нормално. Диджей танци. Точно така. Чичо, аз много те обичам, но никой не ти вярва. Хайде да опитаме! Концерт стайл. Мисля, че този път прическата стана по-хубава от всякога. Еха, филмът беше супер. Беше невероятен. Видяхте ли това? А? Супер! Браво! Страхотно е, харесва ми стила ти. Хайде, момичета, да се връщаме на концерта. Но има твърде много хора и не виждаме нищичко. Не се бойте, елате с мен и ще видите. Прилича на диджей танци. Има същата прическа. Тя е звезда. Виж, всички ти правят място. Да, ние сме на първия ред. Защо той си измисля истории? И къде е пресата за коса? Оу! Еха, било истина. Аз съм в шок. Е, не всичко. Всъщност, диджей танци не постигна успех заради мен. Защо не? Постигна го сама. Диджей танци имаше нужда само от самочувствие. Точно като Гуен. Първият ред! Ние успяхме! Нова коса, нека блестя! Ние сме Бипес! Да! Момичета, подаръкът на Жулиет е почти готов. Ще ви го покажа. Не виждаме нищо, Алексия. Не е ли страхотен? Заглавието е «Рожден ден в Глам Сити». Харесва ли ви? На мен да! И аз имам подарък за Жулиет. Написах песен, но спрях до един куплет. Сещате ли се за дума, която се римува с манекен? Аз подготвих релаксираща йога сесия за Жулиет. О-о-о! Моля за внимание! Партито за рождения ден започва след час. Вече изпратих поканите и имаме 40 потвърждения. Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни с стил, готови за приключения. Си пет, са тук при нас. Заедно смели, красиви. Нова коса, нека блестя. Ай, най-после, тортата дойде. Парти за рожден ден! Моля ви! Помогнете ми! Честит рожден ден, Мюриел! Мюриел! Коя е Мюриел? Бекарят е объркал тортата! Това е ужасно! Ако го четеш докато си мърдаш главата, името не се вижда. Но май, ти се завива свят. Не мога да празнувам рождения си ден с чужда торта. Някога познавах някого, който беше празнувал с чужда торта и на следващия ден отиде в салона и по погрешка му направиха руси кичури, с които стоя 3 месеца. Представяте ли си? Това е проклятието на обърканата торта!
ще влезем през входа за кучета и ще проверим всички торти. Няма да ни видят. Хайде! Да! Да! Слагаме го тук и завиваме надясно два пъти и... Да извикаме професионалист! Миличка, няма... нужда! Аз съм професионалист! Но, Чичо, аз мисля, че... Готово! Сега да опитаме. Киара, моля те... А дали да не опитаме първо върху нещо друго? Супер! Добра идея! Тази кърпа още е леко мокра от косата на Киара. Готово! Изсуши се за 3 секунди. Кой е геният сега? Кой да знае, че ще донесат тортата толкова бързо? Никога няма да я открием на време! С Богом, лъскава коса! Здравейте, руси кичури! Стига! Не може да е толкова трудно. Само трябва да намерим тортата преди партито. Още имаме време. Ще бъде истинско бедствие! Не, ще я намерим. Колко рождени дни може да има в един и същ ден в Глам Сити? Няколко ли? Трябва да се разделим и да потърсим старателно. Така ще я намерим. Нали все пак сме VIP-5? VIP-5! Хайде да намерим тортата! Тази улица има повече от 30 рождени дни. Вече честитих празника на Бюриел, Лориел и Журиел. Не бъди тъжна, Жулиет. Ние ще намерим решение. Мисля, че знам как да решим проблема. Изпращам ви локация. Да! Това е планът. Ако не намерим правилната торта, може да оправим тази. Еха, страхотна идея! Имам всичко нужно, за да я оправим. Трябва да го оправя преди да дойде Чичо. Фантастично! Той идва! Тази техника се нарича Фабио Миене. Чичо, косата ти е мокра. Това може да се оправи с тази машина. Чичо, мисля, че... Какво по-хубаво от това да я пробвам на самия себе си? Малко сешоар и силен ураган в салона на Фабио. Моля те, работи, моля те. Супер, работи. Разбира се, че работи. Сега ще опитам да го подобря малко. Аз съм супер върхът. Беше на косъм. Тортата е готова! Изглежда страхотно! О, не! Партито ще започне скоро! Не можем да отидем покрити с сметана! Бързо! Ще идем в салона, а тортата ще бъде доставена със специална доставка! Готово! Да! VIP-5 никога не се предава! Хайде, Жулиет, влизай! Момичета, оценявам вашето усилие, но Фабио не може да направи прически на всички. Ние не искаме прически, Жулиет. Днес имаш рожден ден и цялото внимание е за теб. Но... Да. Много се обичаме и сме страхотни, но няма време. Никакво време. Фабио, трябваш ми! Разбира се! Бърдей стайл. О, изглеждаш чудесно. Ето я тортата. О, не. Тортата е съсипана. Вижте тортата и си вижте лицата. Но защо се смееш? Това е ужасно. Партито е провал. Какво? Това е най-хубавият ми рожден ден. Прекарах целият ден с приятелите си! Хайде, момичета, да се забавляваме! Между другото, Жулиет, аз ти нарисувах картина. О, аз ти организирах упражнение по йога! А аз ти написах песен! Добре, момичета, но без повече торти!
Да поставим рекорда! Но какво и става? Тя си знае! Миха, вижте! Състезание с скейтборди! Има категория за кучета! Просто трябва да участвам! Ще си взема скейтборда и ще потренирам! Хюстън! Имаме проблем! Кой е Хюстън? Няма значение! Ето ни, любимци сме с Чарс, най-бляскава коса! Приятелки верни с стил, готови за приключения! И пец, и пец, и пец, са добри нас! Заедно смели сме и сме красиви! Лава коса, нека блестя! I love you, пец! Много странно! Тейлър не е онлайн! Мисля, че няма да виждаме Тейлър известно време. Защо? Тя тренира усилено за състезанието. Чух, че световният рекорд е 3 лупинга и половина. А тя иска да направи цели 4. Това е невъзможно! Нейната мечта е, нали? Е, тя прави огромни усилия и ние трябва да я подкрепим. Да! Приятелството е най-важното нещо! Вуф, вуф! От това въртене косата я е заприличала на спагети. Здравей, Киара! Тейлър тренира цяла сутрин. Наистина е мотивирана. Вече ви казах. Поръчката е грешна. Лакът за коса е само за кучета атлети. Не ми върши работа. Чичо, купи го. Ще бъде идеален за косата на Тейлър. Тя ще го използва, докато прави номера. Опа, една секунда. По-добре е да го задържа ли? Разбира се, Чичо. Опитай го. Виж. О. Леле, дори торнадо не може да те разроши сега. Нищичко не виждам. Здравей! Гуене, решихме малко да поразпуснем у нас. Идваш ли? Да. Съжалявам, момичета. Не съм в настроение. Какво има, Тейлър? Да не е заради състезанието ти? Имам още да се упражнявам. Косата ми е кошмарна и не мога да продължа повече така. А ако спра сега, няма да успея да спечеля състезанието. Искам да съм сама. Горката, Тейлър, ние трябва да направим нещо. Нека се обадим на Фабия и Фабио. Те ще знаят как да решат проблема. Тя не може да участва така. Салон за коса F&F. Киара, трябва ни спешен час незабавно. За Тейлър е. Въпросът е на живот и смърт. Фабио! Аз тренирах усилено. Искам да направя 4-те лупинга и с тях да победя. Но заради косата не виждам нищо и съм отчаяна. Може да ползваме новия супер лак. Ще видим. Първо ще оправим тази каша. Сега, супер лак! Скейтър стайл! Оу, състезанието ще започне скоро! Добре, че приятелите ти се обадиха на време. Какво има, Тейлър? Не ти ли харесва? Не, напротив, Фабио! Липсват ми моите приятели! Аз ги изоставих заради тренировките! Ние, големите атлети, сме много самотни! Да направим нещо! Момичета, ние разрешихме проблема на Тейлър. Сега е ваш ред да отидете на състезанието за подкрепа. Този път Фабия е права. Хайде, Вип Пец! Този път ли? Ах ти! Дами и господа, в категорията за кученца, директно от Глам Сити, това е Тейлър! Да! А моите приятели? Добре, приятели.
приятелко, дай си почивка. А? И помнете, снимането със светкавица е забранено. Пожелание на публиката. Даваме на Тейлър втори шанс. Тейлър! Толкова се радвам, че дойдохте! Много ми липсвахте! Тренираше много упорито, Тейлър. Това е твоят шанс. Съдиите взеха решение. Първото място е за първото кутре на правило 4 лупинга. Да, но ти беше накосъм да провалиш всичко с твоята светкавица, Лейди Джиджи. Най-важното е, че Тейлър беше възнаградена за своя неуморим труд и тренировки. Не, най-важното е, че научих на какво съм способна с помощта на моите приятели. Така е. И този трофей тук не е какъв да е. Пълен е с бисквитки. Те ядат ли се? Еха, вкусни са. Извинете ме, спешно ми трябва туалетната. Много ви благодаря, приятели. Никога вече няма да ви пренебрегна за никое състезание. Еха, вижте! Състезание с сърфове. Има категория за кучета. Просто трябва да участвам. До скоро, приятели! Да, май имам дежавю. Какво? Няма значение. I love you, pets! Страхотни картини, Алексия! Но никой не дойде. По-скучна съм дори от русите кичури. Аз повече няма да рисувам. Трябва да повдигнем духа и... Сега не е подходящият момент за снимки, Лейди Джиджи. Ще видите, тази изложба ще пожене пълен успех. Уф-уф. Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни са стил, готови за приключения. Си-пет, са тук при нас! Заедно смели, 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 красиви! Нова коса, нека блестя! I love you, pets! Почти съм художник! Аз се провалих като художник! Да види! Това е чудесно! Повече от 200 харесвания за моята изложба в InstaJav! Аз съм звезда! Не прекалихме ли, маничко? Не се бой, ние само искаме да я поразведрим. Виж, тя ни пише. Благодаря ви, фенове. Очевидно е, че притежавате отличен вкус. Като че ли се получава? Затова се насладете на моя талант с още картини. О, не! Сега какво ще правим? Нищо. Мисля, че просто ще забрави за идеята. Колко релаксиращо! Класическата музика подхранва душата! Поп-музиката подхранва тялото! Виж как се отива прическата ми с такта! Супер е, нали? Хайде, Киара, ела и ти! Друго си е! Гладна съм! Спрете! Проваляте ми вдъхновението! Аз трябва да довърша всичките за новата си изложба. Лапичката ми изтръпна! Аз почти съм готова. Стойте мирно! Не, отново! Никой не харесва моите картини! Аз се провалих! Никога вече няма да рисувам! Сега какво? Нека помисля. Не, не, не. Без повече идеи от теб. Какво е това? Оха! Каква прекрасна четчица! Има бележка.
най-хубавият подарък за теб. Чекчица, твоето име на нея и специално пожелание. От приятелите ти, за да не забравиш никога, че твоите картини изпълват нашия свят цветове. Не ми останаха цветове, за да радвам останалите. О, не! Алексия ни върна четката обратно. Сега какво? Нямам идея, но трябва да побързаме. Алексия току-що качи всички картини за продажба в онлайн PES-шоп. Случаят се задълбочава. Не може да го позволим. Момент, имам идея. Ще опитам да купя всичко, което продава. Ти полудя ли? Това са страшно много пари. Ще видите. Здравей, Алексия. Искам да купя твоите творби. Да се видим. А сега да отидем при Фабио. Това е танцът на змията! Страхотно! 10 точки! А това е Демиплие! Ще ти дам повече точки, защото се постара! Фабио, тук сме! Хората са толкова своенравни! Къде е котрето, с което имах среща? Здравей, Алексия! Виж ми косата! Не те ли вдъхновява? Не! Повече никога няма да рисувам! Виж магическата ми прическа! Моля ви, стига! О, не! Твърде красиви! Не искам да рисувам! Ако това е, което обичаш, не бива да се отказваш. Без значение какво мислят хората. Вярно е! Напълно си права. Само, че нямам с какво да рисувам. Трябва ти ето това! Най-добрата четка! От най-добрите приятели на света! Сега стойте мирно! Готово! Стана супер! Но по косата ти има боя. Спокойно, просто ще ида при Фабио. Здрасти, Фабио! Трябва ми помощ. О, какъв ужас! Ела тук! Здравей! Сигурно си художничката Алексия. Да? А ти коя си? Аз се казвам Киара и моята мечта е да стана актриса. Нашето кученце е. С нея изпробваме стилове всеки ден. Но сега е твой ред. Хайде! А сега вълшебният бутон. Стайл. О, ти си толкова сладка! Оф! Аз знам какво да направя с картините. Супер сме! Поздравления, Алексия! Изложбата ще бъде страхотна! Хората нямат търпение да влязат! Чудесна е! Но майче ни липсва нещо. Какво? Музика! Върхът е! I love it, Pets! Момичета, току-що получих преса за коса. Сега ще я изпробвам. Но как се спира? Фю! Добре, че батерията падна. Гуен, ти си върхът! Нашата първа среща за игра е утре. Нека да изглеждаме красиви, става ли? Не ми достигат емотиконите, за да ви покажа колко се вълнувам да ви видя най-сетне. Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни са стил, готови за приключения. Ви-пет, са тук при нас. Заедно смели, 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 красиви. Нова коса, нека блестя. I love Ви-пет! Клубът на Ви-пет. Този слайм е страхотен!
Не, не, не! Сега как да го махна? Драма! Пак закъснях! Добро утро, Чичо! Тук съм! Здравей, Чичо Фабио! Съжалявам! Аз изпънах и... Спокойно! Най-важното в случая е, че ти дойде да ми помогнеш! Любимата ми племенница! Ами, аз съм единствена! Наистина? Аз съм тук! Готин скок! Първа съм от всички! Хей! Здравей, Тейлър! Аз съм Гуен! Супер прическа! О, благодаря! Много си мила, Гуен! Приятели, почти съм при вас. Просто се опитвах да си намеря Wi-Fi. Може би вместо Lady Gigi ще те наричаме Lady Wi-Fi. Здравейте, скъпи мои красавици. Стопанинът ми изгори тези кексчета, но мисля, че още стават за ядене. Благодарим. Те са много вкусни. Радвам се. Най-сетне! С такова нетърпение чаках да ви видя на живо. Есенциал диво пътпъдече яйце. Кухненско веро за съдове. Малко шунка. Според рецептата тук, този домашен шампуан чисти всичко. Страхотна опашка! Какви китори! Но кой е фризьорът ти? И на мен ми трябва! Дойде ето там! Какво? Вероятно има и друг вход! Хайде! Но тук няма нищо! Само кашони! И разни старомодни фризьорски вещи! Тук няма нищо интересно! Тейлър, добре ли си? Това е невероятно! Трябва да опитате! Жулиет! Тейлър! Алексия! Lady Gigi, Gwen. Hey! Здравей! Каква страхотна шапка носиш! Здравей! Да, не е лоша, но твоят стил е по-хубав. Не е по моя идея, беше... Това е тайна! Ами, беше измислена от един приятел. Кой приятел? Той е невероятен! Това е най-хубавото, което ми се е случвало! Не знаеш какъв талант има нашият приятел с гребена? Няма друг като него! Виж колко сме бляскави! Вие? Да! Всички сме приятелки! Ще те запозная! Това са Тейлър, Жулиет, Алексия, Лейди Джиджи и... и аз! Аз съм Гуен! Здравейте! Аз съм Нила! Какво ти е? Косата ми днес претърпя лек инцидент! Знам какво е! Една преса за малко да ми изяде цялата коса тази сутрин. Толкова си хубава. Изобщо нямаш нужда от никакви фризьори. Хайде, свали шапката! Не! Каква катастрофа! И какво ще правя сега? Няма от какво да се срамуваш, Нила. Ти си едно много специално котре. Независимо как изглеждаш. Но за косата има само едно решение. Безопасно ли е? Да, напълно. Не се бой. Не съм много сигурна. Смело! Това е страхотно! Супер! Уха! Има си всичко тук. Голям кът за стайлинг. Зона за измиване. Чакалня дори. Това е нашият брокатизатор. Здравей! Аз съм Фабия. Доста бързичко се върна, Гуен. Ами, изникна малък проблем. Е, тогава... По-добре да повикам моя Чичо. Фабио!
виж ти, какво си имаме тук? Ами, аз претърпях инцидент с... Слайм. Да, всичко ми се изясни. Виждал съм какво ли не залепнало в коса. Къри сос, дъвка, шоколадови бомбони. Веднъж дойдоха две малки кучета, залепени едно за друго. И си тръгнаха щастливи и бяха по-отделно. Ела пред огледалото и ще видиш какво мога. Спокойно, Фабио е гений. Каква чудесна работа свърши Фабио за приятелката ни! Изглеждаш прекрасно! Добре дошла в клуба! Нова коса! Нека блестява! Ние сме VIP-Friends! I love VIP-Friends! Не ти вярвам! Ще се видим много скоро! Наистина? В Глам Сити ли си? Да! Дойдохме вчера! Много ми липсваше, приятелю! Ще идем ли на кино, както обикновено? Ти донеси безалкохолни, а аз пуканки и бисквитки и сладки! Да не прекаляваме, знаеш каква си... Аз? Хайде, Тейлър! Еха, какъв стил! Ще те запиша на каданс! Хей, вижте кой идва! Изглеждаш много щастлива! Да не би да са ти дали нов шампуан! По-хубаво! Най-добрият ми приятел ще прекара няколко дни с мен! А, супер! Може ли да го видим? Съжалявам, не сега! Трябва да купя някои неща за киното! Може ли да дойдем? Да видим. Жулиет? Специални кокали, барбекю, може ли да дойдем? Бисквитки с пиле. Да, добър избор. Жулиет е в настроение за пазаруване. И пуканки, щях да забравя. Ето ни, любимци сме с Чарс най-бляскава коса. Приятелки верни са стил готови за приключения. VIP-Friends, VIP-Friends са при нас. Заедно сме ли сме и сме красиви. Нова коса, нека блестя. I love VIP-Friends. Сладка прическа. Мама мия! Колко поклуци! Защо твоя чичо ги пази? Нямам идея, но поне веднъж се радвам, че не е изхвърлил всичко. Виж това! Ще ги използвам за научните часове. Сега ще ми помогнеш ли? О, да! Какво правите, момичета? Изплашихте! Най-малко прекалих! Но какво е това? Пуканки, сладки, сигурно е някаква грешка. Не яш нищо, Жулиет, нали? Сега се връщам. Трябва да побързам преди да се върне. Няма да успея с това темпо. И хайде! Ау! О, не! Не мога да отида така! 193, 194, 195... Хайде, Тейлър, ти ще подобриш рекорда. Приятелят на Жулиет не може така. Момичета, помощ, моля! Не, оставаше ми само още един. Какво има, Жулиет? Не мога да ги махна. Защо не се обадиш на супер приятеля си? Защо сте ми ядосани? Защото не ни покани на кино да се запознаем с приятеля ти. Исках да бъда сама с него, за да можем да сме заедно само този следобед. Няма проблем, но искаме да се запознаем с него. Добре, разбира се, но сега махнете това. Имаме сделка. Ох, внимателно, много са лепкани. Извинявай. Това е невъзможно. Чакайте, хрумна ми нещо. Това тук и това тук. Добре, Киара, вече е готово. Какъв баланс и хармония на цвета. Диджей Танци определено ще хареса цвета. Ще тествам супер кадрещата маша. Да видим. Съжалявам, Чичо.
твърде и силна, нали така? Няма нищо. За радост имам рефлекси, които... Киара! Този цвят много ти отива. Той няма да може да го махне. Разбира се, че ще може. Поеми си дъх. Трябва да си позитивна. Фабия и Фабио винаги намират решение. Той ще знае как да го оправи. Невъзможно! Не знам какво друго да опитам. Нека аз! Направих някои подобрения и ще мога да го разтопя. Не мисля, че идеята е добра. Няма значение. Да пробваме. Какво стана? Близалката е много по-хубава от преди. Прилича на бижу. Бижу? Жулиет, не мисля, че имаме решение. Ще трябва да я срежем. Да я срежем? Не! Никога! По-добре да задържа близалката. А? Близалка? Хрумна ми една идея. Довери ми се. И вола! Много ми харесва! Изглежда сякаш е направено нарочно, не като боята ми! Добре, ела, ще оправя това. Имам вдъхновение. О, не! Приятелят ми е тук, трябва да вървя. Чао! Чао, Жулиет! Искам да се запозная с него. Да, колко вълнуващо! Сигурна съм, че е страхотен. Нямам търпение! Приятели, моля ви, по-тихо! Спокойно, Жулиет. Ще бъдем тихи, като неработещ сешуар. Тихо, Випец! Къде отиде приятелят ми? Хей, Жулиет! Най-сетне се виждаме! Ние сме ти фенове! Следим твоя профил! Искаш ли да дойдеш на кино с нас? Да, страхотна идея! Ще дойдеш ли? Ще се радвам, но имам планове с най-добрия си приятел. Жулиет, това ти ли си? Махни това, моля те! Сложиха го върху мен и не мога да го махна. А, не виждам нищо. Вие ли бяхте? Видяхме в Инстаджав, че ще ходите на кино и... Не може да сложите огромна кофа с пуканки върху приятеля ми. Не е хубаво. Жулие? Аз ви казах. Извинявай, много съжаляваме. Е, момичета, да си направим план. Така, ще мога да ви разкажа абсолютно всичко за модните си тайни. Съгласни? Супер! Да! И ние мислим, че ще е супер, но някой има нужда от помощ. Ехо! I love it, pets! Видяхте ли новото видео, което качих? Стана доста популярно. Ето вижте! Сърце, сърце, звезда, сърце, сърце. Имаш толкова много последователи, че можеш да върнеш модата на бляскавия бретон. Разбира се, аз съм инфлуенсърката Джиджи, най-известната в интернет. Ако изкажа мнението си за бляскавите бретони, може отново да стане специална прическа. Чао, чао, приятели! Какво? Май славата малко и завъртя главата. Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни са стил, готови за приключения. Випец, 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 съмто при нас. Заедно смели, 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 красиви. Нова коса, нека блестя. I love Випец! Това е Джиджи. Да, моят пост за специалния бляскав бретон е актуален. Съобщение от приятелите ми. Ще отговоря после. Да си инфлуенсър изисква много работа. И така, скъпи последователи, ще имате тази прическа. Гледал съм това видео много пъти и не мога да направя прическата. Получава се нещо обикновено. Това е краят на кариерата ми. Чичо, а ако я направим заедно? Не, това е лично предизвикателство. Може да направим нещо, така че Чичо да си върне самочувствието. Леди Джиджи не отговаря на съобщенията ни, а също не дойде и на йога.
Видях я сутринта на крайбрежната и феновете я следваха, снимаха се. Момичета, малко концентрация и сега да направим поза лотос. През последните минути тя посна мнение за абсолютно всичко. Изтощително е! Лейди Джиджи е тук! Лейди Джиджи! Аз не мога да преподавам йога по този начин. Ти дойде! Ние чакахме да те видим. След като не отговаряш на съобщенията ни, мислехме, че си забравила за йогата. Нали, Нила? Бях заета да отговарям на феновете. И след като аз преподавам тук, забранявам телефоните. Разбрали? Добре. Е, докъде бях? О, лотосът. Хайде, момичета. Само едно съобщение няма да се скара. Лейди Джиджи! Хайде, Нила! Не се притеснявай! Знам, но не трябваше да се сърдя така по време на йогата. Ами ако приятелството ни се развали завинаги? Нила, това никога няма да стане! Няма! Ние сме VIP-5! Аз съм добър фризьор! Не съм! Добър съм! Не съм! Не съм! Забрави за това, Чичо! Спомни си! Кой измисли обърнатите кадрици? Ти! И кой има най-хубавия салон в целия Глам Сити? Ти! Ти и ти! Да! Аз ще се справя! Няма да се откажа, докато не стане перфектно! Чичо, мога да ти помогна, ако искаш. Няма нужда, мила Фабия, да го направим. Хайде, Киара! Ела с мен! Добре! Аз бях малко груба, но това е защото вие просто не ме разбирате. От харесване е от харесване. Без приятелите ми това става малко... скучничко. Сърца, дъжд, сладолед, още за теб, тъжно личице. Искам на йога с моите приятели. Харесвам всичко, което казва. Винаги е права. И така се натъжавам през йогата. Толкова ми липсва, Лейди Джиджи! Още малко тук и това е. Недовършената прическа на Фабио, за да може като слезеш от мотора, кошмарът да не си личи. Да опитаме. Съжалявам, Фабио, трябва да го кажа. Тази твоя специална прическа не е никак специална. Чичо? Чичо, добре ли си? Права си, Киара. Прическата е ужасна. Знаеш ли какво, Фабия? Може би видът за специално събитие се нуждае от 4 ръце, за да стане. Ще ми помогнеш ли, Фабия? Ти си най-добрият Чичо на света. Приятелките ми липсват много, а те са просто чудесни и не са спрели да бъдат заедно. Аз бях малко груба с тях, но няма смисъл да си инфлуенсър, ако не споделяш тези, които наистина много обичаш. Трябва да говоря с тях. Е, момичета, исках да ви кажа нещо. Аз много съжалявам. Нищо не оправдава факта, че не ви послушах или че закъснях за часа на Нила. И аз съжалявам, Лейди Джиджи. Не трябваше да ти говоря така. Няма нищо. Липсваше ни. Обичам ви, приятели. Аз също. Липсваше. Си мислите това, което я? Да. Приятели. Толкова ми липсваше йогата. Така ми липсваше ти. Това е автентично, ексклюзивно събитие. Кой иска да пробва нашата специална прическа? Лейди Джиджи! Да, Лейди Джиджи! Имаме най-добрата прическа за 4 ръце в целия Глам Сити! Пусни музиката, Гуен! Невероятно!
няма ли да си провериш телефона? Абсолютно не. Наслаждавам се на приятелите си и няма нищо по-важно от това в този момент. Е, явно феновете ти също са научили този урок. I love you, Pets! Какво е животът? Една илюзия, сянка, измислица. И най-голямото дело е малко. Животът е един сън и сънищата. А, и сънищата са сънища. Момиче, справяш се много добре. Обичам театъра. Хей, виж! Кастинг за котки, мъжка и женска. Това е моят голям шанс. Е, да играеш като котка не е лесно, но ти вече знаеш как става. Да, аз ще се постарая. Мяу! И какво правят женските котки? Те са много потайни. Движат се много елегантно. Също са търпеливи. И най-важното... Кучешките ми емоции ме предадоха. Трябва да мога да се сдържам, ако искам главната котешка роля. Трябва да се концентрирам повече. Оу! Мяу! Мяу! Оу! Май трябва да репетирам още. Колко е часът? На какво мирише? Ето ни, любимци, сме с Чарс най-бляскава коса. Приятелки Верни са стил готови за приключения. Си пет, съм тук при нас. Заедно смели сме и сме красиви. Нова коса, нека блестя. I love you, Pets! Каква е тази миризма? Беше доста вкусно. Но миришеше странно, нали? Може сосът да е нов? Не, цял ден се усеща някаква миризма. Вие не знаете, но ние, котките, имаме засилено обоняние. Да, разбира се. С тази миризма не мога да изиграя котка. Хей, Чичо! Мирише странно. Тръбите са запушени. Не искат да проработят отново. Колкото и да ползвам плунжера. Но, Чичо, с тази миризма никой няма да иска да дойде в салона ни. Не се бой, Фабия. Ще го поправя. Ай сега! Мирише! Трябва да разберем откъде идва миризмата веднъж завинаги. Но как? Оставете на мен. С моите котешки умения ще разреша този случай. Мяу! Тук има хамбургер. А, тези хора са толкова немърливи. Не виждат ли, че има кофи? Може миризмата да е от хамбургера. Не е лош. Много си е добър. Какво? Аз бях гладна. Хей, шнулата, която носиш. Тук има още една следа. Хайде! Вече се уморих да вървя толкова. Мисля, че идва оттам. Не, момичета, точно тази се измъкна. Киара, от тебе! Какво? Това е птиче, Ако! Това ли усещам и подушвам? Приключих. Правя това цял ден. Но заедно ние сме по-силни. Какво е това, Чичо? Явно е косата, която хвърлям всеки път. Какво? Хвърляш косата тук всеки ден? Косата не се хвърля тук в туалетната. Освен това, хъбиш много вода и виж какво си направил. Но вече е поправено. Киара, престани да се правиш на тъжна котка. Поеми дъх. Вдишай. Издишай. Аз имам идея. Кариерата ми на котка свърши. Изоставена от собствената ми съдба. Без...
не мирише лошо. Трябва да ходя на кастинг. А, не мога да ида така. А ако отидем при Фабио? Да! Еу, тук също мирише лошо. Ей, Киара, тръбите са запушени. Киара, какво е станало с косата ти? Так му я нагласих. О, Фабио, ще ходя на кастинг за ролята на котка в един голям филм, но птица се изака на косата ми и после ви пет се опитаха да ми помогнат и така станах мокра. А, ясно, специална прическа. Сигурен съм, че ще те забележат на кастинга. Ти играеш котка много добре. И диадема с котешки уши. Fashion Cat Style. Много благодаря. Пак заповядай, Киара. И няколко капки котешки парфюм, за да можеш да влезеш в ролята. Супер мяу! Към кастинга! Те са много готини. Ха? Не отново! В кофата, Чичо! Дано да ме изберат! Подготвих се с ваша помощ! Ще се справиш, Киара! Най-добрата си! Да! По-весело! Следващото куче за ролята на главна котка, Киара! Трябва да хванеш птица! Съжалявам! Нараних ли те? Много добре, Киара! Ролята е твоя! Да! Получи я! Беше много добра! Благодаря ви! I love you, pets! Готини прически! Ще ги ползвам като вдъхновение за новите картини. Ще се вдъхновиш ли? Или ще ги копираш? Това е Фабио! Тези тук са по-добри от неговите. Алексия, чухте? Какво става, Фабио? Фабия завършва и искам да й дам нещо специално. Но не се сещам за нищо. Може би чорапи, тромба за колело, пилешки костюм. Не, Фабио, не тези неща. Трябва да е нещо много значимо, като ножиците. Ножиците? Но те са си с мен, откакто влязох в прекрасния свят на косата. Но Фабия завършва. Подаръкът трябва да е прекрасен. Трябва да измисля нещо друго. Аз тръгвам, нямам време за губене. Но пилешкият костюм е намален. Ето ни, любимци сме с Чарс най-бляскава коса. Приятелки верни са стил готови за приключения. Си пет, са тук при нас. Заедно смели, смели, нова коса, нека блестя. I love you, pets! Ден на завършване. Момичета, и ние трябва да измислим супер подарък за Фабия. Да, добра идея. Торта. Ясно е. Е, кутия акварелни бои винаги е добра идея. И нов телефон. Осъзнавате ли, че нещата, които предлагате, са за вас? Подаръкът е за Фабия. Как ще се чувствате, ако имате прическа, която на нея и отива, но не и на вас? Право си. Е, сега като се замисля, трябва да видя Фабия този следобед, за да ми направи пробна прическа. Аз имам идея. Една от нас ще иде с Глен след обеда, за да й направят прическа, а другата може да отиде и да разбере какво би й харесало. И коя ще отиде? Да опитаме късмета си и която спечели. Не, който загуби. Не, който загуби. Стига, Глен и Лейди Джиджи, хайде! И защо Лейди Джиджи? Защото има звездни шноли и е красива и не знам. Хайде! Хей, Тейлър, какво остана за нас? За вас? Да, за нас. Трябва да открием 100 000 панделки до края на деня. Супер! Да вървим всички! Операция подарък! Да, и сега стилът завършване. Добре, да го направим. Къде го оставих? А, къде?
Какво има, Фабия? Нищо, Гуен, но просто... Какво има? Хайде, приятелки сме! Трябва да подготвя речта за завършването. Знаеш, искам да се справя добре, но нямам много време. И как ще го направиш? Искам да е нещо вдъхновяващо. Нещо за времето, което всички прекарахме в учене. А, звучи добре, Фабия. Нещо вълшебно. Graduation style. Много ми харесва. Красота. Много е модерно. Блясък или не, си супер! Чудесно! Но знам ли какво иска тя? Трябва и само време. Тя е много заета. Да! Чифт слънчеви очила, сладък нашийник, химикалка, която пише само нощен. Бал! Салонът на Фабио и Фабия. Това е Киара. Хей, Киара, да поговорим. Нова прическа ли искаш? Не, трябва да те видя лично. О, добре, хубаво. Е, ще се видим после. Много странно. Какво ли иска да ми каже? Момичета, Фабио ни чака в салона, за да изненадаме Фабия. А ние още нямаме подаръци. Трябва да изберем нещо, което може да й трябва за завършването. Удобни обувки? Не, модерна шапка. Не, хайде, панталони! Модерна тениска, но не такава, която би носила вкъщи. Момичета, какво ви казах? Не забравяйте, че й трябва свободно време, за да успее да си подготви речта. Да, права си, Гуен. Ние просто се разсеяхме. О, ами тази малка сладка чанта? Никога не съм била така заета. Няма да успея да напиша речта си. И така се уморих. Там има още коса. Операция завършване. Прическа! Да! Приятели! Изненада! Скъпа Фабия, какво? Ти работи така усилено и вече е време. Ето, давам ти ножиците, които използвам от началото, нали? Ножиците? За мен? Благодаря ти, Джо! Най-хубавият подарък на света! И сега си подготви речта. Ние ще се погрижим и ще изчистим. За това дойдохме! Разбира се! Хайде, подготви я! Благодаря ви, да го направим! Речта за утре е готова! Перфектно! Е, да направим това, което липсва! Нова прическа! Graduation style! И аз се справих с много работа! Да, но също и с помощта на тези, които ме обичат. Благодаря ви, наистина. Без вас и подкрепата ви нямаше как да се справя. Успяхме! Това са 1000 панделки! От всеки цвят! Нещо друго? И сега конфетите! За мен? Харесва ми! Благодаря на всички ви! Страхотни сте! Хип-хип! Ура!